Айде, танци, Ти може да излезете от кадър така стан. Здравейте, приятели! Здравейте, Бедрум! Ние сме Игор. Иванката и всеки понеделник сме на сцената на Бедрум с карокето, Което прави така, че вие да не мразите понеделниците, защото понеделници са страхотни. Ако започне понеделника как си трябва с песен, оттам нататък всичко е както ти трябва. Да. Така че ще се видим в понеделник, всеки понеделник. Или... Правиш ми нещо отзад, нали? Нищо не прави. Всеки понеделник ще се видим на сцената на Бедрум. Понеделник вечер. Чао! Ефекти. Такива. Ама не го правиш, когато трябва там, за да мога да минава през обектива. Тук малко. Не става, не го правиш.